Значи, машките се овој поволен круг седнува, свртени, значи седнува вака со нозе накај центарот на кругот. Значи, еден спредува се гледа. Делучината там. Само еден ќе биде мачот на почетот. Кој ќе биде мачот на почетот? Да се
биде време за изтегнување со момчиња, ќе застане довека момчиња, таму девојчиња. Може? Вака се, разшируваме став долу. Да се изтегнем. Широко разшируваме став, така. Одиме се, прво ли. За малко за мотори. Прежда, овде, овде, вама. Можеш, така, вака, така. Десна прекупала, лево. Лево, десна. Много тежко е? Добро, ай се вака. Ай се вака. Геbre, що прави? Държиш го десна ръка, влевуваш се от десна нога, протнуваш глава, пайдаш до лева ръка, излевуваш на лева. Гледай. Ставам лева нога, буцкам глава, пайдам до друга ръка, излевуваш като гърна. Така, браво, супер, айде, десна, ма отлично, перфектно. Так, това, айде, това се вара, сега да пробва, това е за браво. Така, браво, сега на друга страна, на друга страна, ходиш. На место, пати се не можем, ще се сдужаме, браво, окей, одиме се, лево, допротуваш на живота и глава, оди покрай круг, патиш на друга рака, издевува от едно
Така тежко е. Айде се. До една нога, ова е лестенечка, горе, до друга нога да допрето до копчето. Хоп. Ама нозе, разсигурен став. Нозе изправени за текати, така. Това не е тежко сега, не е правилно. Еса. Седнаме. От ovo je stav, tako se. Od napred, samo dopri se, nema stiske u ruču. Dopri se tako. Okej, ajde, može, super, esa. Седнаме. Обърнеш се от пръстите вака. Можеш преди пръсти вака, Димитри, пробай, ти можеш това да ме направи. Еса. Върнеш и ти се върнеш към тебе, а се върнеш против него. Го върнеш към тебе, а се върнеш против него. И на друга страна. Така. Сигурно. Няма се, работи се. Работи. Окей. Гледай се, скръшени се ти, се поглед. Скръшени се. Винове ти се скръшени се поглед. Окей. Седнаме. Гледай се. Седнаме. Гледай се. Пробваш шо. Вака, гледай се, това поглед. Пробваш да го ротираш, малко да се върти и да го попърнеш. Значи малко да се върти и да го попърнеш. Не е страшно, дали, не е страшно. Пробвай, да. Пробвай, не е страшно. Айде. Пробвай да го правим това. Гледай се. Седнаме. Пробваш, гледай това. Първо гледай се очи и се уши слушай. Размисли до главата ке прави. Ова ще го правим да се свърти само. Ке го пусниш метър две пред тебе, да се върти и само да се врати. Гледай. И само се врати. Значи мора да се върти. Така. И само да се врати. Айде. Внимавай. Така. Гледай. Въртиш това. Ама не се врати сам.
Еве, бързо ти дойде. Бързо си дойде.
Взимаме воздух.